любов на разстояние, магия или илюзия. Понякога изглежда като приказка – двама души, свързани от невидима нишка, която не признава граници и километри. Друг път е като изпитание, едно единствено «как си?» може да стопи всяка дистанция и да стопли душата ти, а мълчанието да се превърне в стена по-висока от планини. И точно тогава започват въпросите. Това, което усещаш, дали е застой, всичко е замръзнало и колкото и да чакаш, нищо не се случва. Или е пауза, онзи свещен миг, в който Вселената събира сили, за да ти подари нещо ново. А може би е по-болезненото, че човекът отсреща вече не е твоят човек и тишината е единственият честен отговор. Картите и руните не познават удобното премълчаване. Те ще ти покажат посоката такава, каквато е, за да можеш ти да решиш дали да останеш и да чакаш със сърце, пълно с надежда, или да тръгнеш смело нататък към ново начало, което вече те чака отвъд хоризонта. Само в Телеграм канала, линка е на екраните ви и под видеото. Не оставяйте да ви мъчат въпросите,